През 2013 година светът се сбогува с Нелсън Мандела. Феномен, издигнал се от нищото, светец или грешник, който винаги се е борил. Човекът, който победи апартейта и разби расовите ограничения. За африканците Бог, за Запада модел на подражание. Не се страхуваше да критикува Буш и Путин, но сочеше Съединените щати като най-добрата демокрация в света. През годините най-успелият африкански политик имаше ексцентрични приятелства, от тези с Наоми Кембъл и Майкъл Джексън до Муамар Кадафи и Ясер Арафат. Името му се превърна в бранд, ликът му е навсякъде. От свода на сградата на ООН до модните линии на редица известни дизайнери. Да завъртим лентата на времето назад и да си припомним кой всъщност е Хулилала Мандела. Will you please raise your right hand and say, "So help me God"? So help me God. На 95-годишна възраст почина бившият южноафрикански президент Нелсън Мандела, политик-легенда, победил един от най-антихуманните политически режими – апартейта. Нацията ни загуби най-великият си син, заяви от малкия екран настоящия държавен глава Джейкъб Зума. Мандела ще бъде почетен с държавни почести и ще бъде погребан в родното село Куна. Наричан от сънародниците си нагалено светецът Мадиба, Мандела е първият чернокож президент на Южна Африка. Той е роден на 18 юли 1918 година. Започва да се занимава с политическа дейност през 1944-та. Няколко години по-късно оглавява кампания за неподчинение на расистските закони. От 1961-та ръководи военната организация на Африканския национален конгрес. Година по-късно е арестуван и осъден на 7 години затвор. През 1964-та получава доживотна присъда. Прекарва зад решетките 24 години. През 1985-та Мандела отхвърля предложението на президента Питер Бота да бъде освободен, но да се откаже от каузата си. Излиза от затвора на 11 февруари 1990 година, след като в системата на апартейт започва криза. Мандела оглавява Африканския национален конгрес, който след падането на апартейта вече е законна партия. Заради дългия си поход към свободата, през 1993-та Мандела печели Нобелова награда за мир, а година по-късно става първият чернокож президент на Южна Африка. През 1999-та се оттегля от държавното кресло и става най-прочутия посланник на страната. Участва в кампании срещу ХИВ епидемията. Забележителен е призивът му от 2005-та, непосредствено след като сина му почива от спин. Нека темата да престане да се възприема като табу и да се говори за нея, за да стане ясно, че това е болест като останалите. 2 години по-късно Мандела основава благотворителна фондация, поставя началото и на неправителствената организация Старейшините, включваща водещи световни фигури, които да се ангажират с някои от най-тежките глобални проблеми. През 2010-та Мандела съдейства за това страната му да спечели домакинството на световното първенство по футбол. На 85 годишна възраст, болен и изморен, бившият държавен глава се оттегля от обществения живот, за да прекарва повече време с семейството и приятелите си и да се отдаде на тих размисъл. Той казва: "Не ми звънете повече, аз ще ви звъня", и от тогава рядко се появява на публични места. През 2009 рождения ден на южноафриканския лидер, 18 юли, е обявен за денят на Мандела. През 2012 в обращение влизат и първите южноафрикански банкноти с неговия лик. През тази година Мандела няколко пъти беше приеман в болница заради повтаряща се белодробна инфекция. Малко преди кончината си Мандела споделя пред журналисти: "Смятаха ме за светец. Никога не съм бил такъв, освен ако не смятате, че светецът е грешник, който опитва да се поправи." Мандела беше почетен с държавни почести и погребан в родното си село Куна. Поклонението продължи цели 12 дни. Някои сравниха мащабите на церемонията по погребението с това на папа Йоан Павел II и на Уинстън Чърчил. Кончината на великана, който научи света да прощава, трогна целия свят. Съветът за сигурност на ООН прекъсна заседанието си за съдилищата за бивша Югославия и Руанда и почете памета на Мандела с минута мълчание. Аржентинската постоянна представителка Мария Кристина Персевал, която беше взела думата в момента на съобщаването на новината,
отдаде почит към един човек, който даде надежда на целия свят и който ни научи да се съпротивляваме на страха. Генералният секретар на ООН Бан Ки Мун нарече Мандела великан на правдата и посочи, че неговата борба за равенство и свобода е вдъхновила много хора по света. Нека всеки ден да бъдем вдъхновявани от живота на Нелсън Мандела и заедно да работим за по-добър и по-справедлив свят, заяви той. Лидерите на Европейския съюз, председателят на Европейския съвет Херман Ван Ромпой и на Европейската комисия Жозе Мануел Барозо излязоха с общо изявление. Барозо поиска флаговете на общността пред Европейската комисия да бъдат свалени наполовина. Това е много тъжен ден не само за Южна Африка, но и за цялата международна общност. Скърбим за смъртта на една от най-големите политически фигури на нашето време. Нелсън Мандела е ключът към превръщането на Южна Африка в демократичната страна, която е днес. Нелсън Мандела символизира борбата срещу расизма, политическото насилие и нетолерантността, правосъдието, свободата и зачитането на човешките права. Той ни научи на основния урок по помирение, политически преход и социална трансформация. Само човек с дълбока човечност, морален интегритет и авторитет и ясна визия за бъдещето на страната си би могъл да постигне това. Южна Африка загуби своя баща, светът губи един герой, заяви председателят на Европейския парламент Мартин Шулц. Нелсън Мандела бе модел за всички нас, независимо от произход, раса или вяра. Той въплъщаваше ценностите на прошката, смелостта и отговорността на най-високо ниво, коментира председателят на Европейската народна партия Жозеф Дол. Неговото име завинаги ще бъде свързано с победата над режима на апартейта, отбелязва германския канцлер Ангела Меркел. Нелсън Мандела беше герой на нашето време. Поисках флагът на Даунинг Стрит 10 да бъде свален наполовина, написа британския премиер Дейвид Камерън в Туитър. Такова решение обяви и френския президент Франсуа Оланд. Вероятно няма да видим друг като Мандела, заяви в телевизионно обращение американският държавен глава Барак Обама. Той нареди националните флагове на Съединените щати да бъдат свалени наполовина в Белия дом и всички обществени сгради. Същото се отнася и за американските мисии в чужбина. Президентът на Венецуела Николас Мадуро обяви 3-дневен траур във връзка с кончината на Нелсън Мандела. Мандела е носител на 500 отличия и призове, включително орден Стара планина и Нобелова награда за мир. От 1901 насам, откакто се присъждат Нобеловите награди, те са символ на мъдростта и гения. Кой получи престижното отличие през 2013 година, да видим. След като миналата година с Нобеловата награда за мир беше удостоен Европейския съюз, сега престижното отличие получи Организацията за забрана на химическите оръжия. Тя попадна в центъра на вниманието покрай нападенията, извършени в Дамаск през август. Тогава беше използван отровния газ зарин. Загинаха над 1400 души. Това нападение предизвика възмущение в световен мащаб. Организацията има важната задача да контролира производството, съхранението и унищожението на химически оръжия. От 2009 година генерален директор на организацията е турчинът Ахмет Юзумчу. Служителите й са 490, а годишният бюджет възлиза на 70 милиона евро. Нобеловата награда за мир е единствената, която се дава не в Стокхолм, а от норвежкия Нобелов комитет в Осло. Концертната зала в Стокхолм, кралят на Швеция Карл Густав XVI, раздаде всички останали Нобелови награди. Отличието за приноса си в физиката и медицината получиха Джеймс Ротман, Ранди Шекман и Томас Зютхоф. Те бяха наградени за открития, засягащи механизмите на регулиране на междуклетъчните взаимодействия. Питър Хигс от Великобритания и Франсуа Енглер от Белгия получиха Нобеловата награда за физика. Двамата учени предсказаха съществуването на загадъчния Хигс бозон, частицата, която обяснява защо материята има маса. Нобеловата награда за химия за 2013 година беше връчена на Мартин Карплус, Майкъл Леви и Ари Уоршъл за развитие на мултимащабни модели на сложните химически системи. Канадската писателка и майсторка на съвременния разказ Алис Манро спечели Нобеловата награда за литература. Отличието от нейно име получи дъщеря й Джени. Нобеловата награда за икономика беше връчена на американските учени Юджин Фама, Ларс Хенсън и Робърт Шилър за работата им в областта на финансовите пазари.
Нобеловите награди са учредени на 27 ноември 1895 година от Алфред Нобел, шведски индустриалец и изобретател, открил динамита. Той завещава над 33 милиона шведски крони на едноименна фондация, създадена след смъртта му. В негова чест наградите се връчват на годишнината от кончината му 10 декември. Наградите се състоят от златен медал, диплом и парична премия в размер на 8 милиона шведски крони. Нобеловият медал с профила на основателя на наградата е изработен от 18-каратово злато и тежи 175 грама. Никой не се ражда с омраза към другите хора заради цвета на кожата, произхода или религията им, казва Мандела по време на церемонията по раздаването на Нобеловите награди през 1993 година. Той беше източник и на много други вдъхновяващи изрази. Мечтая за една Африка, която е в мир със себе си. Парите няма да създадат успех, но свободата да ги печелиш ще го направи. Ако искаш да си в мир с врага си, трябва да работиш с него, тогава той ще стане твой партньор, твърди тата Мандела, който не губи духа си, дори когато всичко изглежда невъзможно. Неговата прословута фраза винаги изглежда невъзможно, докато не стане, с пълна сила важи за всичките му борби. Но истината за значението на този човек стана ясна, едва когато беше написана с разкривен детски почерк. В тълпата, молещи се за спасението му, малко момче развя знаков плакат, който гласеше: Мандела, последният гигант в света на пигмеите.